Здравейте, госпожи, госпожите и господа, драги зрители на Спортал ТВ. Намираме се в хотела, в който е отбора на Спартак Варна и в близост до мен е Даниил Начев, мога да кажа звездата на отбора. Мога ли така да кажа? Чувстваш ли се като звезда на Спартак? Не, се чувствам като звезда. Има много по-опитни футболисти, добри футболисти. Растем покрай тях. В каква форма те намираме и въобще до какъв етап достигна подготовката на Спартак Варна? В момента сме в период на подготовка, правиме бягания. Добре се чувствам. Ще растем още. Целите вашия треньор Васил Петров ги конкретизира. Всъщност тя е една промоция за ФБет Лига. Добре познавате конкуренцията във втора лига. Мислиш ли, че ще успеете и ще малко повече да ни разкажеш за наистина нивото във втора лига? Ами ще е много трудно. Много трудно. Не си мислиме, че сме влезли още в това група. Има доста мачове, доста тежки мачове. Има добри съперници. Даваме всичко от себе си. Ако има късмет, дай Боже, да другата година се видим в това група. Имаш много характерна прическа. В добрия смисъл на думата казвам, че в образа ти има и нещо ретро. В положителен смисъл го казвам. Има ли някаква тайна, защо поддържаш тази коса? Тъй като забелязваме, че другите в отбора на Спартак така се постриха доста късичко. Ти обаче запази гривата, ако мога да се изразя така на жаргон. Ами те искаха още преди лагера, си бяха разбрали, обаче няма да стане. От малък съм с тази коса. А и тези къси коси, бързо ще им пораста. Моята... Аз ако я пострижа един път, повече няма да я пускам. То е ясно. Така че... Това си е тяхно решение. Аз избирам как да изглеждам и въобще не ме интересува мнението на хората. Така е. Носите късмет или просто... Не. Така съм свикнал и просто така. Имаш ли футболен идол, Дани? Като беше в Левски, съм чел сравнения с Меси. Имаш ли някакви такива любимци на международното поле? Да, Лео Меси ми е любим футболист, но може би нищо общо няма. Много високо нивото. Може би... Не знам. Само Лео Меси ми любим футболист. А Барселона като клуб? Да, допадат ми бях от Барселона, докато беше той там. Той създаде футбол. А сега от Пари Сен-Жермен. Сега от Пари Сен-Жермен ли си? Да. Където е той там? И от Аржентина? Да. Добре. Свикна ли вече да даваш интервюта? Аз те обявих за звезда, но наистина... Отличаваш се от другите, не само заради прическата. То горе-долу се получава, така че аз имам повече интервюта, отколкото мачове. Имаш повече минути, отколкото мачове за Спартак? Да, повече интервюта давам, отколкото минути има на терена. Това е така модерно. Сега да не хвърли камък в градината на треньора или това просто се шегуваш? Не, шегувам се. Да. Нормално е. Другите ги е сам. Добре, за Левски отворихме дума. Част от което минало е. Някакси не се разбра до край защо си тръгнал там. Да, казваше, че няма да получаваш достатъчно шанс в мъжки отбор. Сега вече от дистанцията на времето, като погледнеш назад, за Левски... правилен избор ли направи? Липсва ли ти синия клуб? Малко е... Спорно. Мисля, че направих правилен избор, защото играя мъжки футбол. Това е най-важно, това се развива. Да раста нагоре. Да. В Левски ръководството ми каза, че няма да получавам шанс. Ние говорихме доста пъти с това. Задълбочена тема е, не искам да говоря за това. Добре, а липсва ли ти Гирена? Играя за Спартак Варна. Това не само Спартак Варна ми е в главата. По неофициални така, източници, договорът ти с Спартак е до лятото на 24-та година. Мечтите ти след това до къде достигат? Къде мечтаеш да развяваш тази коса?
Живи и здрави, до тогава имам време, ще мисля. В FBET Лига следиш ли нещата? С Левски, какво, как ги виждаш? Сега с Мари Стоилов живнаха сериозно. Влязаха в шестицата. Радвам се за тях, разбира се. Левскар съм от малък, но следва само Спартак Варна и гледам нашия Варна Варна. Да. Ще се израдваш ли на гол, ако до година по това време вече сте в FBET Лига и играете срещу Левски? Щото нали някой... Не, няма. Аз не обичам да се радвам много. Но срещу Левски, особено не. Добре, а какво не знаят за Дани Начев, привържениците на футбола в България? Какво обичаш да правиш в свободното си време? Каква музика слушаш? Пак въпрос породен от косата, може би по-твърда музика? Не, слушам всичко. Без значение. Uh-huh. Съвсем нормално момче съм. Излизам, забавлявам се. Нормалната работа. Да. Амбиция да достигнеш един ден на националния отбор? Разбира се. За мен ще е чест да игра за България и да защитавам фанелката на България. Последно малко да кажеш за самия тренировачен процес в Спартак. Каза, че е важно да си при мъжете. Разбира се, че е така. Някаква по-специфична дейност в работата на Васил Петров да отличиш? На какво набляга той? Малко да излезеш от кухнята на вашите тренировки. От кухнята не мога да издам нищо. Просто магията е там, че се раздаваме не на 100, на 200% и колектива. Най-важното нещо. С това печелим мачовете. Характера и колектива. Добре, благодаря ти за това интервю. Пожелавам ти успех и минутите ти да се увеличат повече от тези пред камера, повече да са на терена. Надявам се.